Аз съм Леон Даниел, на 8 години от град Дряново. Участваш в детска мелодия на годината. С коя песен се представи? Жълта шапка. Разкажи ни за нея. Жълта шапка е написана от Красимир Илиев. Аз много я харесвам, защото е и рокерска. С какво ще запомниш тази годишната детска мелодия на годината? Научих много нови неща и много приятели нови намерих, които имат същите интереси като мен и си говорим за музиката. Как преминаха снимките към видеоклипа на песента Жълта шапка? Много весело, забавно, забавлявахме се всички и много хубаво беше. Защо обичаш музиката? Музиката обичам, защото тя прави по-щастливи хората и ги прави по-добри. Какво ще пожелаеш на останалите участници? Ще пожелая успехи и нека по-добрия спечели. Аз съм Леон Даниел, на 8 години от град Дряново. Участваш в детска мелодия на годината. С коя песен се представи? Жълта шапка. Разкажи ни за нея. Жълта шапка е написана от Красимир Илиев. Аз много я харесвам, защото е и рокерска. С какво ще запомниш тази годишната детска мелодия на годината? Научих много нови неща и много приятели нови намерих, които имат същите интереси като мен и си говорим за музиката. Как преминаха снимките към видеоклипа на песента Жълта шапка? Много весело, забавно, забавлявахме се всички и много хубаво беше. Защо обичаш музиката? Музиката обичам, защото тя прави по-щастливи хората и ги прави по-добри. Какво ще пожелаеш на останалите участници? Ще пожелая успехи и нека по-добрия спечели. Аз съм Леон Даниел, на 8 години от град Дряново. Участваш в детска мелодия на годината. С коя песен се представи? Жълта шапка. Разкажи ни за нея. Жълта шапка е написана от Красимир Илиев. Аз много я харесвам, защото е и рокерска. С какво ще запомниш тази годишната детска мелодия на годината? Научих много нови неща и много приятели нови намерих, които имат същите интереси като мен и си говорим за музиката. Как преминаха снимките към видеоклипа на песента Жълта шапка? Много весело, забавно, забавлявахме се всички и много хубаво беше. Защо обичаш музиката? Музиката обичам, защото тя прави по-щастливи хората и ги прави по-добри. Какво ще пожелаеш на останалите участници? Ще пожелая успехи и нека по-добрия спечели. Аз съм Леон Даниел, на 8 години от град Дряново. Участваш в детска мелодия на годината. С коя песен се представи? Жълта шапка. Разкажи ни за нея. Жълта шапка е написана от Красимир Илиев. Аз много я харесвам, защото е и рокерска. С какво ще запомниш тази годишната детска мелодия на годината? Научих много нови неща и много приятели нови намерих, които имат същите интереси като мен и си говорим за музиката. Как преминаха снимките към видеоклипа на песента Жълта шапка? Много весело, забавно, забавлявахме се всички и много хубаво беше. Защо обичаш музиката? Музиката обичам, защото тя прави по-щастливи хората и ги прави по-добри. Какво ще пожелаеш на останалите участници? Ще пожелая успехи и нека по-добрия спечели. Аз съм Леон Даниел, на 8 години от град Дряново. Участваш в детска мелодия на годината. С коя песен се представи? Жълта шапка. Разкажи ни за нея. Жълта шапка е написана от Красимир Илиев. Аз много я харесвам, защото е и рокерска. С какво ще запомниш тази годишната детска мелодия на годината? Научих много нови неща и много приятели нови намерих, които имат същите интереси като мен и си говорим за музиката. Как преминаха снимките към видеоклипа на песента Жълта шапка? Много весело, забавно, забавлявахме се всички и много хубаво беше. Защо обичаш музиката? Музиката обичам, защото тя прави по-щастливи хората и ги прави по-добри. Какво ще пожелаеш на останалите участници? Ще пожелая успехи и нека по-добрия спечели. Аз съм Леон Даниел, на 8 години от град Дряново. Участваш в детска мелодия на годината. С коя песен се представи? Жълта шапка. Разкажи ни за нея. Жълта шапка е написана от Красимир Илиев. Аз много я харесвам, защото е и рокерска. С какво ще запомниш тази годишната детска мелодия на годината? Научих много нови неща и много приятели нови намерих, които имат същите интереси като мен и си говорим за музиката. Как преминаха снимките към видеоклипа на песента Жълта шапка?
Много весело, забавно, забавлявахме се всички и много хубаво беше. Защо обичаш музиката? Музиката обичам, защото тя прави по-щастливи хората и ги прави по-добри. Какво ще пожелаеш на останалите участници? Ще пожелая успехи и нека по-добрия спечели.